Здравейте! Аз съм Мони и ако сте гледали предишния ми клип Нов дневник, ще разберете, че съм направила, че сега ще правя този клип 5 причини да обичаш училището и 5 причини да мразиш училището. Така. Първата причина да харесваш училището е... Съжалявам. Там се срещаш с приятели. Втората причина да харесваш училището е... Защото някой път там е интересно. Примерно, учителите разказват вицове, някой път, гатанки и става интересно. Третата причина да харесваш училището е... Защото някой път има интересни часове. Примерно, аз в моето училище обичам физическото. Вие може да обичате друг час, музика, рисуване. Аз обичам физическото. Четвъртата причина да обичаме училището е... Защото някой път обменят часовете или пък казват, че на другия ден няма да сте на училище. Петата причина да харесваш училището е... Защото някой път си измисляш причини да се измъкнеш от час. Така, сега започваме с 5 причини да не харесваш училището. Първата причина да не харесваш училището е... Защото сме деца, а ставаме прекалено рано. Ние сме деца, бе хора. Втората причина да не харесваме училището е... Защото някои учители дават дозини домашни, ама дозини. Третата причина да не харесваш училището е... Защото има много побойници. Четвъртата причина да не харесваш училището е... Защото понякога учителите дават твърде трудни уроци за учене. Или пък ви дават да научите някакъв сложен урок. Или пък не може да разберете какво обяснява. Петото нещо, за което не харесваме училището е... Някой път сте се скарали с вашите приятели и няма как да се измъкнете, защото някои приятели са твърде такива, които не прощават лесно. И това беше от мен, хора. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, дайте палче нагоре. Абонирайте се за канала ми, за да следите клиповете ми. И чао!